И така, здравейте хора, този клип е посветен на Мега. Ето, така, тук виждате, направих един хоум, за да кандидатура. Ето. Нека първо да разгледаме къщата. Ето. Тук да гледам къщата. Искам отвънка да ви покажа къща. Ето така. Тук има лава, защото направих един подобрение горе. Тук има един батут. Плагина. За деца от 12 години, естествено. Трамплин. Някаква тъпа градина. Може да влезем в къщата. Ето тук има място и за... Нали се сещате? Тъй печка, диванчи, токораво. Такава. И тук горе направили една градинка, като лавата тук осветява. И градинката става хубава. Да. И порасва просто. И така, това беше от мен. Мога да ви е харесала къщата. Нека да мога да ти е харесала къщата. Мога да съм ето така, отпред не е много зле отпред. И да, това е също. Чао!